Rider Power Tools представя електрически пистолет за боя RD SGC 01. Пистолетът може да работи с акрилни и алкидни бои, устойчив на всички видове разредители, регулиране на количеството въздух, система за бързо почистване, тегло 2 кг и 700 г, дължина на маркуча 1,8 метра, 4-степенна дюза за боя за вертикална, хоризонтална и кръгла струя, диаметър на дюзата 1,8 мм, обем на резервоара 700 мл, дебит 0,32 литра в минута, мощност 600 вата.